Пичове, наистина поудявам. Наистина просто на някои хора не им е писано да успеят. И защо го казвам това? В смисъл, вие, както знаете, и аз имам програма, в която целта е да изградим допълнителен доход от 1000-2000 евро изцяло дигитални продукти. Нали, на месец говорим. Или превръщайки умението, в което си най-добър в дигитален продукт. Не правиш нещо ново. Правиш нещо, в което си най-добър, разбираш. Продаваш знанието. Като не се занимаваш с продукта повече от 1 час на ден. И да, струва пари. И така да е, идва в момента, в който трябва да предложа това нещо. И като, разбирате ли, говорим, може да се вземеш на месечни вноски дори. Говорим за 30-40 евро. И, нали, той само осъзна, каза, нали, че всичко това, което съм казал до момента, има супер много стойност, вярва ми, харесва ме, всичко. И ми каза, че няма средства. Разбира се, а мен това много не ми влияе, защото все едно няма влезнат още много хора. А ми става тъпо за самия човек. И затова го споделям, разбирате? Защото хората казват, че искат много да успеят, обаче не знаят какво трябва да направят. И не знаят наистина, че не е толкова лесно, просто и те успяваш. Трябва да се поемат рискове. Трябва да се правят постоянно инвестиции за знанието си. И трябва да се оправиш средата.